Здравейте, хора! Днес ще играем на Майнкрафт, защото реших да снимам видео на нея, защото не съм играл на нея, като снимам, нали, като снимам. И реших, че ще ви бъде забавно да не гледате как умирам и се трудя. И да, днес ще снимаме как играем Майнкрафт на Java Edition. Та нека да започваме. Да, не гледайте, просто преди съм играл много. Сега, светът няма да се казва нов свят. Ще се казва оцеляване едно. Така, оцеляване играем. Или пък да играем творческо. Може... Не, няма да играем сега. Не творческо, забравихме името. Творчески няма да играем със сигурност. Играем нормално, командите са изключени и създаване на нов свят. И да, написах името, бърках се. Така, спална ни между два баяма на дърво. Първото ни нещо е да щупим дърво, така че сега ще щупим. Ако ви хареса това видео, коментирайте дали да направим поредица на Майнкрафт оцеляването ми. И също така пръснете по един лайк и се абонирайте за канала ми. И да, сега, мисля, че това ще е достатъчно дърво. Не ми гледайте скина, не знам как да го направя. Така. Сега ще се направим такова, как се казва, шкирка, пикакс. Ще копаем долу. Така. Ако искате, ще ви... Само един момент. Така. Тук съм. Светлината малко пречи, така че пак ще отида. Ето така, мисля, че ще е най-добре. Само да ви наглася камерата. Ето така. И... сега ще копаме. Малено, да много сме. Така... мисля да взема 17 блока, защото съм виждал... Не, ще ми трябва повече за да се кача горе. Ето така. За да се кача горе и... защото нямам достатъчно дърт. Добре. Така мисля, че ще ми стигне. Даже предостатъчно. Сега ще си направим един каменен меч. Една каменна брадва. И кирка и лопата. Така. Вземаме си това. Това не ми трябва. И отиваме на приключение. Трябва да си намеря храна, което ще е трудничко. Защото тук няма много такива животни. И да. Тук си скачваме.
Като се изкачим, може би, по-скоро със сигурност ще... Ето крави, ама няма да го убивам това, защото е семейство. И това също се... Писни. Ела тук. Добре. Може да си направя бутуши. Така... Съжалявам, ама трябваше. Иначе ще умра от... такова, как се кажеш, от хънгър. Сега отиваме на там. Аз от тук дойдох. Май. Не знам. Така. Аз не знам откъде дойдох. Тук ли дойдох? От другата страна ли дойдох? Никаква идея. Така, внимателно, за да не се прибия, както тук ще направих. И тук що. И тук що. Това беше гадно решение. Чай си направя бутушки. Не мога да си направя бутушки, аз забрах, че е за 4. Ох, ще умра още малко. Какво правя? Ще се опитвам да скоча във водата. Добре. Ще си направя такова печка. Ето така. И отивам да взема малко въглища. Опа! Така го видях. Опа, ето тук има въглища. Няма нужда да отиваме в гадните пещери. Така. Така. Добре. Мисля, че това ще е достатъчно. Така, и пускам си храната да се пече. През това време скача нагоре. Не знам какво да правя. Сега като си изпече храната, ще тръгваме. Храната се изпека. Сега ще тръгваме. Да вземам ли толкова пар? Не, защото не ми трябва. Сега тръгваме на приключение. Да търсиме селце за храна, айрон и къща. И легло да я обърках се. Вижте. Вижте. Виж колко е сладка. Надявам се всяките да хапна. Така. Надявам се да... Или пък ето така. Е така. За да чувате и вие звукът. Защото аз нямам камера, която по-скоро не знам как да сложа лицето, например, ето тук и да чувате и гласът ми, и играта. Да, аз не знам как се прави, така че затова така го правя. Но и така става геймингът. Аз обичам да играя игри. Тук има храна. Още храна. Така. Това там... Чакайте да видя... Това там мисля, че знам какво е, но няма да хода.
Така. Сега. О, прасе. Супер, супер, супер. О, 1000 прасета. Супер, още по-хубаво. Ти да бяга. Между другото, аз имам сестра, която не знам какво прави в момента. Но пишете долу в коментарите също, ако имате сестра или брат, за да зная, защото може някой ден да се видят и знаят. Така. О, не, става лошо. Аз не съм намерил нито една овца, нито село. Намирам всякакви други животни. Това ще бъде трудна нощ. Но пак ще е по-интересно за вас. Събирам всичката храна, за да не търся после. И така. Тук мисля, че видях едно прасе също. Не, няма. Добре. Аз не обичам много да се мотам, но трябва. Явно ще трябва. Чакай да се хапна. Така. Имам ли достатъчно кожа? Да, имам. Ще си направя chestplate. Не да имам нещо, което да ме предпазва. Още крави, овци не намирам. Какво е това? Защо не намирам овци? Странно. О, крипър. Не искам да се приближавам до него, защото ще експлодне. И ще умра. Ох, те са 2 крипъра, беги. Добре. Аз в кръг ли се въртя или нещо? Даже не знам дали се въртя в кръг. Никаква идея. Тук има паднало дърво. Това какво е? Това овца ли е? Какво е това? Това е прасе. Това е грозно прасе. Умри. Не мога да повярвам на очите ми. Мисля, че видях овца. Ето, овци черни. Ако има още една черна овца, ще ми е много хубаво. А не, бяла. Така. Yes. Овци, най-накрая. О, yes. Сега ще мога да си направя легло. Така, сега ще спинкаме. Няма да спинкаме явно. Това ще е първото ни зомби в това оцеляване, което ще му прекратя живота. Моля се да спа. Благодаря. О. Така. Нов ден, ново начало. Всички чудовища и съм подобни. О, ес! Ама аз нямам. Трябва да убивам скелети. О, шит. Ох, това за малко ще да умра. Трябва да убия тези скелети. О, ес, този умря. Супер. Колко ми даде? 2 колкова. Ще ми трябва. О, не. Ще умра. Ури. Благодаря ти, куче. Битумянт. Yes!
Приятел. Имам си кученце. Пишете долу в коментарите как да го кръста. Защото сега ще... О, не благодаря. Намерих куче на изсело. Трябва ми село. Скелети for you. Биго. Хайде куче. Биго. Каш, пиш кучето, бе. Ти добре. О, шит. Не. Куче. О, тя опашката му като е много надолу. Не. Добре, разбирам. Това за първи път го видях. Тя. Мисля, че съм... Ще проверя нататък. И ако продължи да е само вода, ще направя лодка, ще кача кучето ми и ще пътуваме заедно. Това ще ни е първото пътуване. И да. Хора, явно се оказа, че сме на остров. Така че ще направя лодка. Какво направи? Що ми взете крафтинг тейбъл, бе? Оф. Сега не ми го... Какво се случва? Какво се случва, бе? Хайде, Снупи. Така. Хора, все още не съм си сложил кучето в гадната лодка. Така че, когато го сложа, пак ще се включа. Хора, качих го с 200 мъки. Сега потеглям натам. Трябва да ям. Ще ям. Това, защото няма какво друго. Изпечено друго нещо няма, така че това ще е единственото нещо. О, не. Ти се шегуваш с мен. Защото е гаден байон. Значи, когато искам да се спаса от гадното, идва още по-гадно. О, това кораб ли е? Я ще видя. Сега ще видиме дали това е кораб. Май. Да, това е кораб. Сега ще го видим набързо. Не, тук не е. Умрям. Еми, това ще е за епизода, хора. Умрях. Кучето ми остана там. Но... няма това да е епизода, защото аз знам къде съм. Ще трябва да взема то крафтинг тейбъл набързо. То спална е бил точно тук. Точно е тук е бил спална. Сега си правя лодка. И отивам натам. За да си взема нещата.
Това ми е първото видео, което е много дълго. Имах нещо като стрим и видео за 2 часа, ама той не се аплодна. За съжаление. Ето ми е лодката. Само остава да си взема нещата. Ето и кучето. Ето ги и нещата. Така. Мале. Бах ти хубавия дрифт. Така. Това са рибоци. Коклите на кучето ми. И сядам. Така. Нищо не виждам, което е проблем. Но мисля, че само това е. Моркови и така. Отивам си на лодката. Хайде. Ставих някакви блокове, защото не ми трябват. Гледайте го, кучето ми как гледа назад. Чакай. Ако направя така. Не, то май мен гледа, ама просто не може да ме види хубаво. Мисля да пренощуваме на леда. И така. Така. Пренощувахме в дупка. Това ще умре за щастие, късмет и радост. Тук има още един като мост. Ама е странно, че е на такива парчета. И да. Тук ще спирам. Така, паркирам си лодката някакси. И така. И хора, беше ми приятно да бъда с вас. Надявам се да ви е харесало видеото. Не забравяйте да ударите по един лайк, да се абонирате за канала и да пишете в коментарите дали искате да продължа тази поредица от мен и от кучето ми и от този ден. Абе, забравете. Чао!